Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Reading from Srimad Bhagavatam, fourth canto, chapter 12. Dhruva Maharaj goes back to Godhead. Texts 28 and 29. Translations purport by His Divine Grace. Sisi Bhaktivedanta Swami Prabhupada. И така, четем от Шримад Бхагаватам, четвърта песен, 12 глава. Друго Махараджа се завръща при Бога. Текстове 28 и 29. Превод и пояснение от Него Божество милост Абай Чара Нарвинда Бхактивиданта с вами Прабхупада. Майтрея увача. Майтрея увача. Нишамя вайкунта ниоджа мукхя йор. Нишамя вайкунта ниоджа мукхя йор. Madhuchutam vacham urukramana priyaha. Madhuchutam vacham urukrama priyaha. Kritabhisheka krita nitya mangalo. Maharaj, can you turn the screen on, oh, please? Sorry for that. Krita, well, we start all over again. Maitreya uvacha. Maitreya uvacha. Nishamya vaikunta niyojya mukhyayor. Nishamya vaikunta niyojya mukhyayor. Madhuchutam vacham urukrama priyaha. Madhuchutam vacham urukrama priyaha. Kritabhisheka krita nitya mangalo. Kritabhisheka krita nitya mangalo. Munin pranamya shishan adyavadayat. Munin pranamya shisham abhyavadayat. Maitreya uvacha. Maitreya uvacha. Nishamya vaikunta niyojya mukhyayor. Nishamya vaikunta niyojya mukhyayor. Madhuchutam vacham urukrama priyaha. Madhuchutam vacham urukrama priyaha. Kritabhisheka krita nitya mangala. Kritabhisheka krita nitya mangalo. Munin pranamya shisham adyavadayat. Мунин пранимья шишем абхевадая. Майтрея увача. Майтрея увача. Нишамья вайкунта ниоджа мукья йор. Нишамья вайкунта ниоджа мукья йор. Мадхучутам вачам урукрама прияха. Мадхучутам вачам урукрама прияха. Критабишека крита нитья мангало. Критабишека крита нитья мангало. Мунин пранамья шишам адьявадая. Мунин пранимья шишам абхевадая. Майтре увача. Майтре увача. Нишамья вайкунта ниоджи ниоджа мукхайор. Нишамья вайкунта ниоджья мукхьяйор. Мадхучутам вачам урукрама прияха. Мадхучутам вачам урукрама прияха. Критабишека крита нитья мангало. Критабишека крита нитья мангало. Мунин пранимья. Пранам. Да, yes. Мунин пранамья шишашам абхевадаят. Мунин пранамья шишам адьявадаят. Майтрея увача. Майтрея увача. The great sage Майтрея said. Великият мъдрец Майтрея каза. Нишамья. Нишамья. After hearing. След като чу. Вайкунта. Вайкунта. Of the Lord. На Бога. На Бога. Ниоджия. Associates. Спътници. Спътници.
Мукья-йо-хо. На главните. Маду-чутам. Like pouring honey. Точно като течаш мед. Вачам. Слова. Урукрама-прияха. Джува Махарадж, who was very dear to the Lord. Друва Махараджа, който е много скъп на Бога. Крита-абишекаха. Took his sacred bath. Извърши свещено къпане. Крита. Performed. Performed. Оп, сори. Изпълнени. Нитя-мангалаха. His daily spiritual duties. Всекидневните си духовни задължения. Мунин. To the sages. На мъдреците. Пранамя. Пранамя. Having offered obeisances. Се поклони. Ашишам. Blessings. Благослови. Абявайадат. Accepted. Получи. Translation: The great sage Maitreya continued, Maharaj Dhruva was very dear to the Supreme Personality of Godhead. When he heard the sweet speeches of the Lord's chief associates in the Vaikuntha planet, he immediately took his sacred bath, dressed himself with suitable ornaments and performed his daily spiritual duties. Thereafter, he offered his respectful obeisances to the great sages present there and accepted their blessings. Превод. Великият мъдрец Майтрея продължи. Друва Махараджа бе много скъп на Върховната Божествена Личност. Когато чул ласкавите думи на пратениците на самия Бог от Вайкунта, той веднага извърши ритуално къпане, окраси тялото си с подходящи накити и изпълни всекидневните си духовни задължения. После се поклони на присъстващите велики мъдреци и пре техните благословия. Purport. We should mark how dutiful Dhruva Maharaj was in his devotional service, even at the time he left this material world. Пояснение. Трябва да отбележим колко отговорно Друва Махараджа се отнасял към своето предано служение, дори когато му предстояло да напусне материалния свят. He was constantly alert in the performance of devotional duties. Той винаги изпълнявал духовните си задължения с голяма съсредоточеност. Every devotee should take his bath early in the morning and decorate his body with tilaka. Всеки преподаден, щом стане рано сутрин от сън, трябва да се изкъпи и да украси тялото си с тилак. In Kali Yuga, one can hardly acquire gold or jeweled ornaments, but the 12 tilak marks on the body are sufficient as auspicious decorations to purify the body. В Кали Юга не всеки може да притежава накити и злато и скъпоценни камъни, но 12-те знака, нанесени с тилак върху тялото, са достатъчно благочестиви украшения и го пречистват. Since Dhruva Maharaj was living at that time at Banarik Ashrama, there were other great sages there. По това време Друва Махараджа се бил установил в Банарика Ашрама, където имало и други велики мъдреци. He did not become puffed up because the airplane sent by Lord Vishnu was waiting for him. Въпреки че го очаквал космически кораб, изпратен от самия Бог Вишну, Друва не се възгордял. As a humble Vaishnava, he accepted blessings from all the sages before riding on the plane brought by the chief of the Vaikuntha associates. Като усмирен Вайшнава, той първо приел благословията на великите мъдреци, събрали се там, и чак след това се качил на въздушния кораб, с който били долетели личните спътници на Бога от Вайкунта. So, we see the advantage of developing good habits. И тук можем да видим предимството на това човек да развие добри навици. Generally, it takes some time to acquire a good habit.
В повечето случаи отнема време човек да развие добри навик, добър навик. Acquiring bad habits very quickly. А да развиеш, лош навик много бързо. And then unfortunately to lose a good habit very quickly. И също за голямо съжаление, добрия навик да го загубиш много бързо, много лесно можеш да го загубиш. And to lose a bad habit not very easy. А пък да се отървеш от лошия си навик не е лесно, много е трудно даже. So this is Kali Yuga. Това е Кали Юга. But we have to try. It's not very difficult to follow at least in some aspects the example of Dhruva Maharaj. Но въпреки че е Кали Юга, какво да направим? Трябва да се опитаме поне да следваме в някои аспекти примера на Друва Махараджа. Yes. So he one thing he was constantly alert about his duties, so we can do that. Едно от нещата, което можем ние да направим, той винаги бил постоянно на штрек да изпълнява своите задължения. We can take bath every day. Също можем да си къпим. Not in the evening and then become contaminated and don't take bath. Some people do that. А не вечер да се къпиш, целият ден да си замърсен, изкъпваш се и лягаш да спиш. Не, някои хора правят това, но това не е правилно. And then he decorated his body with suitable ornaments. И след това той украсил тялото си с подходящи украшения. So we cannot really imitate that. Ние наистина това няма как да го имитираме. I've seen some have gold chains and gold rings, but generally we don't do that. And what to speak of jewels? So jeweled and gold ornaments, that's not very practical, and we can't probably even afford it. Afford it means? To have the money to buy it. Виждал съм как някой се опитва така да си украсява телата. Виждал съм така. Преодани, които да слагат златни веришки, също и златни пръстени, но ние не го правим това и не само ми, може, повечето хора може би не са в състояние да си купят подобни неща. There are other ornaments, as Srila Prabhupada points out here, that it's not very difficult to make because it's very cheap. Но има други украшения, които можем да си сложим и Шрила Прабхупада обяснява, че те са много евтини. You can get in a kilo of tilak for very very few rupees and that will last you maybe for a whole year or more than a year. Може да си купиш 1 килограм тилак, който е само няколко рупии и той ще ти стигне за повече от една година. And Kantimala is also an ornament. Instead of having a pearl necklace, you have a necklace of tulsi beads. И кантималата също е много добро украшение. Вместо да имаш перлена виришка, можеш да си сложиш кантимала. And the tilak don't only go on the forehead. There are other parts on the body you put. There's 12 altogether. А тилака не е така, че само си слагаш тилак на челото. Тилак се слага на 12 места по цялото тяло. So that is put right after drying up from the bath, you put tilak. That's like a good habit. If you're trained to do that, you'll do it all your life without any problem. И тилака, след като се изкъпиш, веднага след като се изкъпиш и се подсушиш, тогава си слагаш на тези 12 места. Това е много добър навик. И ако си обучен в това, можеш цял живот да го правиш без никакъв проблем. Those of us who have lived in an ashram for some time, we all have learned this right from the first day. Всеки един от нас, който живееше на време в ашрама, беше обучен в това още от първия ден. I have observed that those who have not had this experience, most of them don't do this. I don't know why. They are told, but they don't have the habit. They don't develop the habit. They may even think it's not important. I don't know. But they don't put all the tilak marks on the body.
Аз мога да забележа за тези, които не са живяли в ашрам, те не си слагат по цялото тяло. Тилак може и да знае, че трябва да се слага, но просто по някакъв начин не са развили този навик и не си слагат. Много често можем да видим как те дори и на челото не си слагат тилак. So we should in the morning. You don't go to work immediately, so you put tilak. If you have to go to work, then depending on the circumstance, you may take it off and put water tilak, whatever the situation is. But after taking bath, everybody should put tilak everywhere. И когато се изкъпиш сутрин, веднага трябва да си сложиш тилак на цялото тяло. Преди да, преди работата ти, когато ходиш на работа, ако различни, в зависимост от различните обстоятелства, може да се наложи да си го махнеш този тилак и да сложиш воден тилак. Но всеки трябва да си слага тилак след като се изкъпи сутринта. As Srila Prabhupada puts here, it is meant to purify the body. These are auspicious decorations, not just useless symbols. Srila Prabhupada обяснява тук, че това са много благоприятни знаци по тялото, а не са просто някакви такива фанатични. Не са някакви фанатични знаци, по-скоро те са много благоприятни символи. We may not understand why this is auspicious and therefore we maybe not care, but this is not good. We have to take the word of the pure devotee who tells us to put tilak on the body. It's auspicious, so we do it. Някой може да не го приема това, че е много благоприятно, че, че това ще помогне, но не, ние трябва да приемем думите на чистия преводаен и трябва да го направим. And yes, although it's an external symbol, but Sri Chaitanya Mahaprabhu, he gave it importance. Да, това е такъв външен символ. Но въпреки това, Шри Чайтанья Махапрабху му е дал много, много голяма важност на това. Дава важност на това. Some argue that the devotee is the heart. It's not depending on having tilak and having a sikha and having a certain dress, which in some sense may be true, but still we follow the acharyas. Някой може да възрази и да каже, че предамодарения е предамодарен в сърцето си. Той не зависи от външните белези, като тилак, като кантимала, като дрехи и така нататък. И дори и това да е така, ние въпреки това следваме ачариите. Yes, so Sri Chaitanya Mahaprabhu, he said he didn't even want to look at a person who didn't have tilak. He said it's like a dead body. Шри Чайтанья Махапрабху, той е казал, че той дори не иска да погледне личност, която е без тилак. Защо? Защото за него, според него, тя е като, това е като мъртво тяло. So, as Srila Bhaktisiddhanta Saraswati said, we shouldn't try to see God, but put ourselves into a position so God will see us. И също Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, той казваше, че ние не трябва да се опитваме да видим Бога, а по такъв начин трябва да действаме, че Бога да иска да ни види. So, if you don't have tilak, then Lord Chaitanya is not very much inspired to look at you. So, is that a good idea? И ако нямаш тилак, Чайтани Махапрабху няма да има никакво желание да ти погледне. Така че това добра идея ли? Text 29. Paritya bhyakshya tishnyagdiyam pashadava vivandyacha iyesha tat adishtatum vibrat rupam hiranmayam. Before getting aboard, Dhruva Maharaj worshipped the airplane, circumambulated it, and also offered obeisance to the associates of Vishnu. In the meantime, he became as brilliant and illuminating as molten gold. He was thus completely prepared to board the transcendental plane. Когато понече да се качи на трансценденталния звездолет, Друва Махараджа видя към него да се приближава олицетворената смърт. Но той дори не обърна внимание, за да се възползва от удобния случай, стъпи на главата й. Така се качи във въздушния кораб, който бе огромен. Sorry, Maharaj, I was reading the 13th verse, which is very funny, but yes, I will read now the 29th. Преди да се качи на борда му,
Друго Махараджа се поклони на въздушния кораб, обиколи го от всички страни и удари почет на спътниците на Вишну. В този момент тялото на Друва цялото се преобрази и засия сякаш бе изкрящо разтопено злато. Той вече бе напълно готов да се качи на въздушния кораб. In the absolute world, the plane, the associates of Lord Vishnu and Lord Vishnu himself are all spiritual. Пояснение. В абсолютния свят, въздушния кораб, спътниците на Бог Вишну и той самият са напълно духовни. There's no material contamination. Там няма и следа от материални замърсявания. In quality, everything there is one. В духовния свят всичко е еднакво по качество. As Lord Vishnu is worshipable, so also are his associates, his paraphernalia, his airplane and his abode, for everything of Vishnu's is as good as Lord Vishnu. Предмоданите обожават не само Бог Вишну, но и слугите му, неговите атрибути, въздушния му кораб и обителта му, защото нещата, които са свързани с Вишну, не се различават от самия него. Dhruva Maharaj knew all this very well as a pure Vaishnava and he offered his respects to the associates and to the plane before riding in it. Dhruva Maharaja знал това, защото бил чист Вайшнава. Ето защо преди да отпътува, той се поклонил на пратениците на Бог Вишну и на въздушния кораб. But in the meantime, his body changed into spiritual existence and therefore it was illuminating like molten gold. В този момент тялото му стало напълно духовно и засияло като разтопено злато. In this way he also became one with the other paraphernalia of Vishnu Loka. Така Друва Махараджа придобил същата духовна природа, както всичко останало в Вишну Лока. Mayavadi philosophers cannot imagine how this oneness can be achieved even in different varieties. Философите майявади не могат да си представят как духовното единство може да се обединява, да обединява многообразни същности. Their idea of oneness is that there is no variety. Тяхната концепция за единството изключва всяка възможност за многообразие. Therefore they have become impersonalists. Именно затова те са имперсоналисти. As Shishumara, Vishnu Loka or Dhruva Loka are completely different from this material world. So a Vishnu temple within this world is also completely different from this material world. Както Шишумара, Вишну Лока или Друва Лока са коренно различни от материалния свят, така и храмът на Вишну тук на земята няма нищо общо с заобикалящия го свят. As soon as we are in a temple, we should know very well that we are situated differently from the material world. Затова трябва да знаем, че когато прекрачим прага на храма, влизаме в духовния свят. In the temple, Lord Vishnu, his throne, his room and all other things associated with the temple are transcendental. В храма всичко е трансцендентално. Бог Вишну, неговият трон, покоите му, всички предмети свързани с обожанието. The three models, Сатва Гуна, Раджа Гуна и Тама Гуна have no entrance into the temple. Трети гуни, Сатва гуна, Раджа гуна и Тама гуна нямат достъп до там. It is said therefore that to live in the forest is in the mode of goodness, to live in the city is in the mode of passion, and to live in a brothel liquor shop or slaughterhouse is in the mode of ignorance. But to live in the temple means to live in Vaikuntha Loka. Казва се, че животът в гората е в гуната на доброто, животът в града в гуната на страстта, а животът в бордей, в пивница или в кланница е живот в гумата на невежеството. Но този, който живее в храма, живее в Вайкунта. Everything in the temple is as worshipable as Lord Vishnu or Krishna. В храма всичко е достойно за обожание, по същия начин, както обожаваме Бог Вишну Кришна. So this is the inconceivable one and difference. И така, това е невъобразимото еднаквост и различие. It's inconceivable to a normal reasoning or logic or our capacity of understanding things in our, what we are accustomed to in the material sense.
Това е недостижимо за нашия ум, сетива, възприятие от гледна точка на, на материалната логика. Therefore, the Mayavadis, they just don't understand this. И затова майявадите, те просто не го разбират това. Spiritual means it's different from material. There's no forms, there's no variety, there's no activity, there's no quality. This is their idea. За тях духовните неща са лишени от разнообразие, от форма, от качества. But in the absolute world, there may be so many varieties, but in quality, there's no difference. В духовния свят има толкова голямо разнообразие, но от качествена гледна точка няма никаква разлика. We repeat this again and again, trying to explain it, but it has to be grasped, not just with the brain. It's not, it's inconceivable. So how it's achintya, the chintya, the chitta, cannot really understand, obviously. Това толкова пъти го повтаряме. Защо? Защото е ачинтия, невъобразимо с ума. Просто трябва да го приемем. Този факт. So, So what else one can give as an example? We have given example of the sun, of the fire. Sometimes the gold mine is given and the gold ornaments. Какви примери може да дадем? Дадахме примерите с огъня, с слънцето. Понякога се дава примера с златото и различни златната мина и различни златни украшения. So this example of the gold mine, the Mayavadis also use. Примера с златната мина също го използват майявадите. Yes. They would say that gold is, we understand this, the different things made from gold and they have different forms, like a ring or necklace or whatever, and maybe a statue even made from gold. И те това, което казвате, да, ние знаем, всичко идва от златната мина. Могат да се направят пръстени, огърлици и може даже и статуя да се направи от злато. So it's all gold, right? There's no difference in that sense, but they have different forms, these objects. Тези различни обекти, те са от чисто злато направени. Те се съгласяват с това. So, the Mayavadis will say, this is their argument, that these different forms are only appearances, they're not real. И Mayavadите, това, което те казват, е, че тези форми не са реални. Те само са проявени за известно време. And from a material point of view, we can understand that if you melt all the different objects, a ring and a statue and a necklace, then the form disappears and you have gold at the end. И от материална гледна точка ние го разбираме това. Тези всички пръстени, огърлици, ако бъдат разтопени, отново ще станат една субстанция и ще се превърнат в злато. So that makes sense. Това е логично. Therefore the Mayavadi philosophy is so dangerous because that makes sense. И затова Mayavadi философията е много опасна, защото звучи логично. Yes. So it seems that spirit apparently takes forms, but these are only temporary forms and they're not real, and when the forms disappear and only spirit remains, it's all one. И така изглежда, нали, за тях. Всички тези форми, които са тук, те са само временно проявени, са илюзорни и когато всичко изчезне, всичко става отново едно. Krishna says, no, the fact that I am a person and you are a person and everybody else on the battlefield are persons, this has always been, this is now and in the future it will also be like that. Но Кришна казва, не. Факт е, че аз съм личност и ти си личност и всички тези цари на битката Курукшетра също са личности и това винаги ще продължи така да бъде. So, Krishna is a person and we are persons and it's not just an appearance. Кришна е личност и ние също сме личности и не е така, че това само изглежда, че е така. And we have our own individuality. That is not just illusion. It's part of the nature of the individual. И не е само това, а ние имаме наша специфична индивидуалност. Това не е иллюзия, а това е факт. So,
That is an eternal situation. It's not a temporary manifestation. И това ще е вечна, това ще е завинаги. Вечно проявление. Не е така, че ще е само временно. So therefore we speak of a spiritual world. It's a world. It's not just some spiritual homogeneous substance floating somewhere. И затова ние говорим, говорим за, даваме термина духовен свят. Защо? Защото той е свят, а не е така, че е една хомогенна духовна субстанция, която е всепроникваща. Sarva kalvidam brahma, sarva, everything is brahman, is a mayavadi conception and also a vaishnava conception, but they see things differently. Всичко е брахман, е както концепция на майяварите, така и на вайшнавите, но, но майяварите разбират по различен начин. So both agree, we all agree, it's all Brahman. И двете страни се съгласяваме, че всичко е Брахман. But then how to explain the varieties, there is a difference in vision. Но дали има разнообразие в този Брахман, това вече са, те имат различни гледни точки. The Mayavadi will say, as we have mentioned many times, it's all an appearance, it's not real. When the form disappears, it all merges into a oneness and there's no more forms. Както няколко пъти повторихме, според майяварите всичко само изглежда, че е проявено. А когато изчезне, вече всичко се, от постигне освобождение, всички се събират, всичко става едно. So, from the material point of view, yes, even the material nature, in one sense, has different stages, and one is called pradhana, which is a non... There's no variety, it's just material substance, let's say. От материална гледна точка това наистина е така. Дори материалната енергия, примерно, тя, нещата за известно време са проявени, но след известно време, когато се настъпи разрушението, има определен термин, който се нарича прадхана, който означава, че нещата са просто в една такова непроявено състояние. Материалните елементи. And objects, so these varieties are in one sense illusory. Целият този материален свят с различните му планети, тела и така нататък, от една гледна точка наистина са иллюзорни. Because it's manifested for some time and then it's unmanifested again. Защо? Защото се проявяват за известно време и след време, след известно време отново са в непроявено състояние. But the spirit behind it is eternal. And it's not just some impersonal substance. Но духът зад тях е нещо вечно и не е някаква имперсонална субстанция. Anyway, we can say the same thing again and again, and one has to grasp it beyond just the brain. Да, отново можем да ги повторим тези неща и човек трябва да се издигне над платформата на ума, за да може да разбере нещата как са едновременно еднакви и различни. Шрила Прабхупада казва, че майявади философите не могат да разберат как това единство може да бъде проявено дори в многообразието. But that's the nature of the supreme absolute truth, that although it's non-dual, it still has, at least we can say, three aspects, but there's actually unlimited, but let's just put them into three main categories. Но такава е природата на абсолютната истина, че тя има безкрайно много аспекти, но по, нека поне, поне три да ги сведем до три аспекта. Brahman, Paramatma, Bhagavan is three global, or you say, global or main categories. Brahman, Paramatma и Bhagavan, това са трите основни категории. So, if we talk about Brahman, that's the non-dual effulgence,
which has no variety. Ако говорим за Браман, това е недвойственост, това е сиянието, което е недвойственост. And Paramatma already is, yes, look, he's in different places at the same time, all pervading. А Параматма е всепроникващият аспект, който може да е на различни, на всич, на различни места по едно и също време. But Bhagavan, that's the highest understanding. There, everything can exist in varieties, although it's ultimately one. А Бхагаван, това е върховната личност, която е единна, и въпреки това тя може да се, въпреки че се разпространява толкова много, по толкова много начини, тя се остава една личност. It's complicated, it appears complicated, but again, let's try to understand this. When we say everything is Krishna, There's nothing outside. It means Bhagavan, everything is included. Малко трудно е, но нека така да го погледнем. Всичко е Кришна и в Бхагаван се включва абсолютно всичко. Like here in the beginning it says in the absolute world, the plane, the associates of Lord Vishnu and Lord Vishnu himself are all spiritual. Както тук се казва, че всичко е духовно в абсолютния свят. И спътниците на Бога, и Бог Вишно, и Неговия кораб. The associates, the paraphernalia, airplane, a boat, everything is of the same quality. It's as good as Vishnu, because it comes from Vishnu. В храма всичко, всичките принадлежности, абсолютно всичко е от духовна природа. For our understanding, how it is explained that Krishna expands himself in so many different ways. От наша гледна точка, начина по който го разбираме е, че Кришна той се експандира в толкова много, по толкова много различни начини. There's the first expansion, Balaram. Първата експанзия на Кришна е Баларам. And then from Balaram, you could say everything else is coming. И след това от Баларам идва абсолютно всичко останало. Except for Radharani and the gopis and the queens and all the female aspects. That comes from Krishna himself. Освен Радарани, гопите и кърлиците, които са женски аспект. But everything else comes from Balaram. All the other associates, the whole spiritual world, the material world, the different Vishnus, everything is coming from Balaram. Те се проявяват от Кришна, но всичко останало, всички планети, всички други придружители на Кришна, те се проявяват от Баларам. Баларам comes from Krishna, so ultimately everything comes from Krishna, that's the whole point. Но дори Баларам, той идва от Кришна, и затова в крайна сметка всичко идва от Кришна. So it's inconceivable, okay, but still it's not so inconceivable. Why not? As we said, the candle can. There's so many other candles, but one is the original. They look the same. They're the same power. Изглежда така невъобразимо, но не е чак толкова невъобразимо. Както дадохме примера с светилниците, един горящ светилник може да запали много други светилници. So, Ananta Rupam, Krishna can expand himself in unlimited forms. There's no limit. You cannot say, oh, so many, how, and then not, no, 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 unlimited. Кришна може да се експандира в безкрайно много форми. Някой може да каже, ама... Why not? Някой може да каже, ама наистина ли безкрайно много? That's the difference between material conception and spiritual conception. There's no limit or to the power or to the qualities or to the past or to anything in connection with the Lord. И това е разликата между материалното и духовното. В материалния свят всичко е ограничено, но в духовния свят за Бога нищо няма никакви ограничения в неговите. So therefore even a place like a temple, which apparently is some house or room in the material world, it becomes transformed when everything is put into the service of the Lord. И затова дори обикновена сграда или стая може да се трансформира в духовния свят, да се превърне в духовния свят, когато абсолютно всичко се използва служение на Бога. This is not so difficult to understand, but something which is used in the service of the Lord acquires the same quality.
just like we said, the rod in the fire becomes warm and warm and then ultimately red hot. And it's not different from fire. Това не би трябвало толкова трудно да го разбираме. Защо? Защото, както дадохме примера с огъня, когато едно нещо се сложи в огъня, то се затопля и става огън. И по същия начин нещата, които се използват за духовни цели, те се одухотворяват. So some we may not be able, some of, many of us, or not everybody, some we can see that things are actually spiritual when they're in connection with the Lord. И не всеки е способен да види как нещата се превръщат в духовни, когато се използват в служение на Бога. But for the mundane vision, what's the difference? Somebody will come in here and say, well, you say this is spiritual, but I see this is made from stone and some wood here and some paint and all these material elements are there. So how is this spiritual? От светска гледна точка, материална гледна точка, някой може да дойде и да каже, как е възможно това да е духовно? Аз виждам тук дърво, стени, камък, метал. Това са материални елементи. Как може всичко това тук да е духовно? But even in that sense, if one wants to argue, Krishna says these are my energies, so the energy and the energetic are no different. So in one sense, even the material energy is spiritual in that sense, it comes from Krishna. Но дори от друга гледна точка, ако погледнем, понеже Кришна казва, че материалните елементи са негови. Негова енергия и щом е негова енергия, от тая гледна точка дори и тя е духовна. But we do make the difference, and that's the difference how it is used. What is the consciousness that manipulates the energy? И ние обаче правим и друга разлика. Това е разликата какво е съзнанието, което използва тази енергия. So when, с какво съзнание се използва тази енергия? When a house, a place, whatever is used in the service of the Lord, it actually changes its quality. Когато къщата или апартамента или което и да е място е използвано в служение на Бога, то променя своето качество. But says as soon as we are in a temple, we should know very well that we are situated differently from the material world. It appears to be part of the material world, but it's actually not. Шри Прабхупада го казва веднага, що он премине прага на храма, влезне вътре в храма, той веднага трябва да разбира, че той се установил в духовния свят. На нас не изглежда, че не е така, но всъщност е точно така. So sometimes, like here in this verse, this becomes very apparent. Apparent means apparent, like visible. Понякога, както в този случай, това много лесно се усеща и се разбира. Like in this verse, it is said that Dhruva Maharaj's body changed. It became brilliant and illuminating as molten gold. Както тук се казва за тялото на Друва, че то се променило и започнало да сияе с блясъка на разтопено злато. Actually, one may say, even before he was already on the transcendental platform, because he became completely detached, he became qualified, that this Vaikuntha airplane appeared to take him, so he was spiritual already. От друга гледна точка, ако погледнем, дори преди този момент, той вече бил на духовна платформа, защото напълно бил непривързан към материалните неща и напълно се бил посветил на предно служение. So that's true, that's the Jivan Mukta we talked about previously. Also, the coconut that has become detached from the shell, it may be still in the material world. Still it's considered spiritual like the temple and the body of a devotee can also be seen like this. Както дадохме примера с кокосовия орех, той може дори да е в черупката, но понеже вече е изсъхнал и той е отделен. И по същия начин трябва да гледаме на телата на предамоданите. But it can also become visible or apparent externally, like in this case, the body actually changed, becoming brilliant and illuminating like gold. Но също е възможно, както в този случай,
тялото така да засияе с, с сиянието на злато. So that's more or less, you know, we can say like this. It depends on consciousness, how to see something as spiritual or not. И в зависимост от съзнанието е, човек ще вижда нещата дали са духовни или не. Still it's clear, more or less. Still some doubts. Yes. No. Имаш ли съмнение? Нямам съм тук, ако имам. He don't have a doubt. No, I'm saying first we accept because we may not be able to see, but we accept on faith that this is like that. And even from the logical point of view, it does make sense. Why something cannot be simultaneously one and different, right? И дори от материална гледна точка, нали, не само да го приемем така сляпо, ами можем дори да си ги обясняваме нещата, как едновременно да са еднакви и различни. I mean, it's, this example of the fiery rod is actually good because you can argue it's iron. And if you let it become cold, it returns to being iron. But when it's red hot, it acts like fire. И можем да също да погледнем пример с желязото, което е, когато е нагорещено, то е като, като огън. Някой може да каже, ама добре, ама като истине, то ще отново ще се стане желязо. Да, обаче, ние пък може да кажем, да, обаче, когато е нагорещено, действа като огън. And Prabhupada's example of electricity also illustrates this very well. It's the same energy, electricity, but it can work in two different, completely opposite ways. It can, like this machine we have, it can produce, now it produces heat. In the summer it produces cold. But it's the same energy. И също ще ви Прабхупада дава примера с електричеството. И не само електричеството, ми и една машина даже. Една и съща енергия, електроенергията и една и съща машина може да бъде използвана по различни начини. Лятото може да охлажда, а зимата може да затопля. The air conditioning machine, it's a very intelligent invention. You don't need two. Sometimes, yes, you do have two. You have a fan for cooling and you have a, specifically a heater for heating. And the heater cannot produce cold. It's only meant for heat. You put it away in the summer. И по същия начин тези климатици са много добро такова изобретение. Те са две в едно. Нямаш нужда от вентилатор лятно време да ти духа и нямаш нужда от печка, която да ти топли зимата. But there is this invention just depending on something inside. I didn't make it. I have no idea how it works. But that you can find out also on the internet. I'm sure they explain exactly how inside there's this element for heating and there's this element for cooling. And depending on some switching, then it goes this way or that way. So Krishna the same way, his energy. We want material, here's spiritual. And I can exchange, you know, he can do anything. И не знам точно как работи, но може да се провери в интернет, да се види. И има зависимост от това, на къде насочиш енергията с едно копче, просто може тя да затопля или може да охлажда. И по същия начин е и Кришна, в зависимост от това, което искаш, той ти дава материално или духовно. So you have a deity, a statue made of marble, of metal. We say this is Krishna. Somebody will say, I only see a statue. And it's both. Depends. And Krishna, he may appear, he may not appear, he may accept service, he may not. For somebody who just has it in his home and has no vision, spiritual vision, and he has no devotion, it will be a statue. A devotee takes the same statue, worships the Lord, there's a process of you can even install and ask the Lord to appear and accept the service. It will change its quality. И да кажем, че имаме божество или статуя на Бога.
И за един преноданен тя може това да е самия Бог, а пък за обикновен човек може той да каже това. Не, това е обикновена статуя. И двете неща са верни. Защо? Защото някой може да си има вкъщи някаква такава статуя, но да няма вяра в това и да не я обожава. И за него може да изглежда точно като статуя, но преданния той я взима, той приема като Бога, обожава я и също с обич и с преданост. И за него тя и Бога може да той може да се появи вътре в мъртвото. And then we offer food. So this is ridiculous. You see anybody eating? It's just sitting there and nothing. И не само това, ами ние предлагаме храна също. И хората казват, това вече наистина са големи глупости. Защо изобщо ги предлагаш, я предлагаш храната? Да си видял изобщо някой път, някой да почне да яде от това, да го предлагаш? Yeah, that's the difference between you and the Supreme Lord. You cannot eat without putting it here inside. Then if you just look at it, you would starve. И така е разликата между тебе и Върховния Бог. Ти за да се нахраниш, трябва да вкараш храната в устата. Ако само гледаш храната, ти ще умреш от глад. But Krishna can look and he can actually eat. Because Angani Asya Sakalendriya Vritti Manti. With any part of his... He can do anything. There's no limit. You cannot limit it because I don't see his hand going like this, therefore he doesn't eat. But he can eat in different ways. А Кришна той може да иде по друг начин. Просто като поглежда храната, той може да се храни и да се наслаждава. Защо? Защото всички части от неговото тяло са взаимно заменяеми, могат да извършват функциите на другите. So therefore, a place like a temple can transform. That's Krishna's privilege. He can wipe through. He doesn't live in the material world. His temple is spiritual, of course. И по същия начин, защо храма да не е духовен? Кришна не живее в материалния свят, той си живее в духовния свят. Защо той да не промени също и храма, където той се обожава? Same when he appears, he says, fools, they think I'm a human being. И когато той се появи, той казва, глупаците те ме приемат за обикновено човешко същество. They don't know, it's Atma Maya. This body is not material. It appears like this, but it's not. Те не могат да разберат, че моето тяло е от моята вътрешна духовна енергия. Може да изглежда, че нали, от външната, но не е така. So anyway, here Dhruva, yes, his body changes. Externally even, brilliant and golden-like. И тук можем да видим, тялото на Друва се променило, станало сияйно и не само това, като изкрящо злато. And therefore it says, in this way he became one with the other paraphernalia, all of the same quality, transcendental. И по този начин той стана едно с всички други принадлежности. So, next verse we will see then how it is when he boards the plane finally. И в следващия стих ще видим как той най-накрая се качва в самолета. He's still on the boarding gate. Все още на гейта, за който трябва за да се качи. But he has his ticket in his hand, so no problem, he can board. Но той държи билета в ръката и няма проблем, ще може да се качи. Yes, the plane is leaving in 5 minutes. Last call. A question, and also I heard class you about heard. Prabhupada. He was speaking about Ford. What? About Ford. Uh-huh. He's saying the person Ford. He is a person, but also there is so many cars Ford, and he is saying they are also Ford because they have been made by Ford. But right. The person Ford is different. That's
And my question is also regarded okay for associates is for us it's very easy to understand that it's spiritual, but how the airplane have the spiritual nature, which means he's alive or what? Well, that's the point. How can we understand with our limited mind? We don't understand. No, that's the point. In the spiritual world, Chintamani Prakara Satmasu Kalpa Vriksha, the houses, the water, the air, yes. What we think is just some object which has no identity, it's all personal. Yes. You can take the form of a grain of sand on the Yamuna, if you like, just to be there with Krishna. And, it's not the same as here. We think this is different between the living and the non-living, but in the spiritual world, everything is living, and the plane is also living. How this is, I don't know. И слушах лекция на Шрила Прабхупада съвсем наскоро. Той дава примера с Форд, нали, както Форд е собственик на фирмата и той произвежда много коли Форд, които са в целия свят и всеки може да каже, че те са Форд, нали, но самата личност Форд, то е някъде другаде. И също въпросът ми беше свързан с кораба, въздушния кораб. Как може той да има духовна природа на личност? Нали, обикновено ние приемаме личности като движещи си хора и така нататък. Как може въздушния кораб да е личност? И Махарадж каза, това не е като материалния свят, това е съвсем различна духовна природа и всичко там, сградите на Кришна, дърветата, камъните, всичко е с духовна природа, дори и писъчинката пясък на Емуна, можеш да станеш такава писъчинка пясък и да си в духовния свят и да се наслаждаваш. Sometimes the only place where we can see this in the material world is in cartoons. Cartoons? Yeah, these drawing pictures when they have a movie with, and the house has eyes, the windows become eyes and the door becomes the nose, and so then, you know, the house becomes to talk and I don't know, some objects, they become alive. So in cartoons we can do it, but in the spiritual world, this is how it is, everything. Uh-huh. But let's not speculate, it's not like we imagine, you know, like that the house will have a mouth. Maybe, I don't know, we'll see when we get there. Как ще бъде точно, ще разберем, когато отидем, но да кажем, понякога има такива карикатури, на които къщата... Car, you know, car, the lights on the eyes. Има карикатури, на които къщите са с усти, с носове и те говорят помежду си и така нататък. И също колата, фаровете на колата са нейните очи и така нататък. Разбира се, това е просто така, може само да го кажем. Нали? Ние не сме сигурни дали в духовния свят те имат усти, носове и очи. Нали? Yeah, so we can even say, like intuitively, we know everything is actually alive or can be made alive. It's not like a dead object, you know. We like to have personal dealings, even with the car, even with the house and whatever object there may be. You know, it's the nature of the soul. Да, и от друга гледна точка, ние искаме да имаме личностни взаимоотношения, дори с колата, с къщата. Такава е природата на душата и там не е така, че тези неща като къща и кола, те са мъртва материя. Не, те са с духовна природа. Therefore, yes, impersonalism is considered like hellish. There's no personality anywhere. There's no personal dealings. There's no eyes and smiling mouth, not even in a car. It's all just one. What's so great about just everything one? It's horrible. Is it true? These two. Three is better. Four, five, ten, a million. Why only one?
И затова концепцията, че всичко е едно на имперсоналистите, тя е като адска. Просто защо? Защото всичко е едно. Няма как да имаш взаимоотношения с друг. Всеки иска да има някакви взаимоотношения с някой друг. А едно означава няма усмивка, няма взаимоотношения, няма никакви... Да, няма нищо. Всичко е едно. И Махарадж казва, поне две неща да бяха. Ако са три, е още по-добре даже. Yeah. So I'm everything. That's even worse. You know, now I am alone. There's nobody else except for me. You just imagine, you know, in the whole this country, you're the only one. There's nothing, actually, there's not even trees, there's no animals, there's nothing. It's just a desert. Even a desert, I mean, what is it? Where are you? Like floating in some nothing. It's really horrible. И нека също тая концепция Soham, аз съм, което означава, че единственото, което съществува, съм аз. Може да си представиш, примерно, в цялата тая страна, единствено ти да съществуваш. Никой друг няма. Няма никаква личност, нито дървета няма, абсолютно нищо друго. Само ти си. Може да си представиш какво съществува нещо това. Argue, I'll try to imagine the Mayavadi argument, that this is beyond, this is also material consideration. You know, when you become one, you really feel the oneness and the everything, then it's completely blissful. И сега малко ще поспекулирам, ще се опитам от гледна точка на Майя Вари да кажа. Те, това, което те ще кажат е, че твоята представа за нещата ти гледаш от материална гледна точка. И затова така ти изглежда, че това ще е ужасно. Но от духовна гледна точка, веднъж когато се слееш, всичко е прекрасно, е духовно и блаженно. But it's imagination and we can also understand why you feel like this. It's after so much suffering and so much headache, it's like when people get fed up with the city, they just want to be peaceful. Maybe they just want to sleep, you know, peacefully and forget everything, and that's bliss. Yeah, for some time, but after some time, then I have to do something. Then they go back to the city because they don't have any other place to go. Да, така е, разбирам и го това. Примерно хората, когато в един момент толкова много им писне от града, че вече толкова до гуша им е дошло, че просто искат да отидат на някое място, където да им е спокойно и малко по-спокойно и да се отърват от големия град, но искат даже понякога само да спят и да си починат. Да, обаче след известно време, когато се наспят и си починат и развиват склонност да направят нещо и какво да направят, ми връщат се отново в града. All the experience, you know, we go, I can't, now if just leave me alone, you know, I go somewhere else where nobody knows me and just relax. So yes, this is, after so much headache, we just want to be peaceful, but how long? Да, разбираме го това. Те в един момент казват, просто ме се намира, искам да съм просто сам и никой друг да няма около мене. И ние го разбираме това, да. След толкова много главоболия, ти искаш да си, нали, на едно място спокойно. Да, но за колко дълго време това може да е така? People who, they get calls every 5 minutes, somebody calls them on the phone. And finally they throw the phone away, you know, get into the car, drive far away. Someplace, nobody knows me, no phone, nothing. Just peace. И хората понякога им се обаждат през 5 минути и след известно време толкова вече им писва, че изхвърлят телефона някъде, качват се на колата, отиват на някое място и никой да не ги намира там и просто да си на спокойно място. And after a few days, maybe a week maximum, I have to get a phone. I have to know what's going on and my business, and then when gets back into action. И след няколко дена, максимум седмица, те си казват, о, я чакай, аз трябва да имам отново телефон. И взимат телефона, я да видя какво става с новините, какво става с моята работа и те отново отиват да работят. So the nature of the soul is not just doing nothing and floating in some... I don't know what, you know, some state of so-called
bliss. И природата на душата не е така просто да седи в някаква летаргия и да е в някакво такова състояние на бездействие и така наречено уж блаженство. So therefore a spiritual world with activity much, much more, it makes much more sense. И затова духовният свят с различни дейности изглежда много по-логично. Логично. Да. All right, we'll continue later. Srila Prabhupada ki dai. Jai. And the Rashi Mad Bhagavatam ki dai. Jai. Only Tai Gaura Bhakta Vrinda ki. Jai. He's calling his Bhakti Gaura Vani Goswami Maharaj ki. Jai. All right. That's it. Till Saturday. Tomorrow I go to the laboratory.